Какво да ядем, за да повишиме шансовете си за забременяване? Здравейте, вие сте със страницата на Кабинет Радост, аз съм акушерка Цветелина Димова. Способността на тялото да изгради маточна лигавица, да зачене и да има здравословна бременност има общо с хранителните вещества, които получава. Храните, които способстват за повишаване на плодовитостта са тъмнолистни зеленчуци, като зеле, спанак, дори броколи. Тези зеленчуци съдържат фолати и витамин А. Морски дарове, пилешко месо, пълнозърнести храни, яйца, зеленчуци и зехтин. Трета група са богати на антиоксиданти храни, като тъмно грозде, червени плодове, като ягоди, малини, боровинки. Четвърта група – ядки и семена, като орехи, ленено семе, лешници, слънчогледови и тиквени семки. Какво да изключим от менюто си? Обезмаслено и нискомаслено мляко, кофеин, рафинирани въглехидрати и захари, алкохол. За още полезни съвети последвайте страницата на Кабинет Радост.